Предлагам в края на нашия разговор да видим още един репортаж, който е свързан с предаването на българските традиции в детска градина Маргаритка. Не само народните хора, песни и обичаи са познати на децата в детска градина Маргаритка. Още от яслените групи тук им разкриват уменията и таланта на нашия народ в един особен вид изкуство, който и до днес носи духа на отминалите времена – такачеството. И тъй като децата обичат приказки, в градината ги учат как всяка една приказка, освен че може да бъде разказана, написана и нарисувана от художник, може да бъде и изтъкана. Чудесата започват с приказки под стария орех. Първо им показах някои изтъкани мои приказки, както приказка край морето, когато човек стои край морето и слуша вълните, пясъка, шума на чайките и си представя нещо, някаква вълшебна приказка и може да изтъче. Така може да изтъче едно перце или сезоните да изтъче, да кажем. Така може да изтъче и приказка за ореха. Разказах на децата как ореха, който е в двора на детската градина, разказва приказки. Заставаш под ореха и слушаш как шуми вятъра, как падат орехчетата по земята, как вранката грачи, защото се търси орехче, и си представяш приказка. Връщаш се тук на стъна и тъчеш приказка. Аз им показах нагледно как орехчетата могат да бъдат изтъкани и как те могат да участват в това, как могат да тъкат на стан за котлински килими, да тъкат приказка. За да бъдат още по-интересни и увлекателни приказките, които създават децата, на оригинален дървен стан пред тях показват изкуството на таканите цветни нишки. Урокът започва с историята и символиката на такачеството. Преди много години нямало е такива магазини, както има сега, където е можело да отидат хората да си купят дрехи, килими и всичко, което им е необходимо. И затова във всяка една къща имало стан. И всяка жена е можела да тече. И всяка жена сама е изтъкавала платовете, с които после е шиела дрехите си, изтъкавала е килимите. Децата имат възможността да се запознаят с всяка една от частите и инструментите на дървения стан. Аз може би съм била някъде на около 5 годишна, когато съм виждала моята баба на село, как течеше на нейния стан. И това беше за мен като магия. С едни пъстри цветни прежди. Тогава обаче само съм гледала отстрани и не съм смеяла да пипна. И години по-късно, може би някъде около 25 годишна бях, си спомням, когато се сетих за този мой детски спомен. И тогава тръгнах да търся майстор такач, който да ми покаже как се тъче. Просто исках да седна и да опитам какво е това като чувство. 5-6 години обикалях по села, защото си мислих, че някоя стара възрастна жена ще ми покаже. И накрая съвсем случайно срещнах моя учител тук на панера на занаятите във Варна. В момента, в който седнах на стана, аз се слях с него. Беше. Дори в момента така емоционално го изживявам. Това е усещане наистина, все едно е закодирано в мен. Тази магия Дарина предава на децата и най-вълнуващия момент за тях е самите те да преплетат цветните нишки, които да превърнат в черга с един от символите на България – нашият трибагреник. Хайде сега да хванеш и ти тук. Здраво. Дръпни силно. Браво. Видях, че много лесно се тече на стана и че е много интересно. От него може да се плетят кирими. Научих, че когато плете човек, трябва да се натисне един педал и после трябва да дръпне чергата. Може да се оплете чержета, може да се направи картина. Ние с този станд направихме българското знаме. Айде, давай. Силно, нали? Чудесна си. Довиждайки в очичките им това пламъче, което може би и аз съм имала точно на тая моя 5 годишна възраст, уникално е усещането. Аз приемам това като огромна отговорност, защото това да се предава на децата си е отговорност. Това е, го приемам като едно семенце, което
го засявам в тях. Семенцата вече са засадени, а децата мислят за следващия магичен сюжет на своята приказка под стария орех.